В отдалечено село в Гана, Африка, открих човек, който преподава компютърна технология на деца, които нямат компютри. Как? Като рисува екрана на дъската, бутоните, мишката, Microsoft Word и неговите ученици следват командата му стъпка по стъпка. Ако мислите, че това е откачено, изчакайте да чуете края на историята. Здравейте, нас Дели! Аз съм Ричард и обичам да преподавам компютър. Ричард е израснал в бедно градче в Гана, където повечето хора като него не могат да си позволят да имат компютър. Така че за 20 години от живота си той е израснал без технология. Минутата, в която видя компютър, той знаеше, че тази малка кутия може да промени света. Първият ми път, когато използвах компютър, беше в колежа и бях влюбен в това устройство. И така той реши да сподели това с останалите от селото. Той стана учител по компютърна наука и се върна да преподава на деца. Но на първия си ден от новата си работа, той осъзна, че никой от късът не може да си позволи да купи компютъра. Когато за първ път дойдох тук, имаше компютър, но той не работеше и беше използван като менеджер за обучение на ученици, за да може поне да имат представа как един компютър изглежда. Без никакви други опции, Ричард реши да използва единствените две неща, които имаше – тебешир и дъска. И така той започна да рисува екран на компютър. Той нарисува навигационен бар, меню и мишка, докато дъската не изглеждаше точно като Microsoft Word. Нарисувах всяка част от компютъра, като мишката, монитора и клавиатурата. Не беше перфектно, но исках да дам на учениците си шанс срещу децата от други части от света. Като команда, неговите ученици копираха работата му и рисуваха свои компютри. Така че в бъдещето, ако направят достатъчно пари, ще могат да си купят компютър и ще знаят как да го използват за своята си кариера. Помислете за това за секунда. Това училище беше толкова бедно, че учениците рисуваха компютри, вместо да ги използват. След няколко години правейки това, Ричард беше разпознат в локалната медия и Microsoft решиха да дарят към каузата му и да му дадат компютър. Microsoft ни даде 27 лаптопа, 27 маси и стола, прожектор, принтер и 137 училищни униформи. Няколко месеца по-късно училището получиха повече компютри и дарения и отвориха компютърна лаборатория. Сега вече училището има IT лаборатория, също и грачето има IT лаборатория за всички. Вече учениците могат да използват истински компютри, имат достъп до интернет, имат възможността, която никога не са мечтали. Докато се ровим в най-новите приложения и най-новите виртуални слушалки и най-новият биткоин или дошкоин, нека не забравяме, че половината свят все още няма достъп до един компютър и някои от тях рисуват Microsoft Word, надявайки се да могат да си позволят такъв бъдеще. Предизвикателствата бяха много големи, защото нямаше компютри по това време, така че когато получиха достъп към истинските такива, им беше много трудно. Когато им кажеш да натиснат, някои от тях вдигаха мишката във въздуха. Тази част от света, за всяка класна стая, която получава компютри, има още десетки, които нямат. Ние трябва да подкрепяме хора като Ричард, защото това са учителите, които истински променят класните си стаи, села, държави и остатъка от света. Здравей, YouTube! Хареса ли ви видеото? Надявам се, че да, защото е много работа. Аз и екипът ми летим навсякъде около света, към най-далечните локации, за да ви показваме интересни хора, защото нас означава хора. И за следващите 30 дни правим специален маратон, където ви показваме едно интересно видео за 30 дни. Това е 30-дневния видеомаратон, за това трябва да последвате тук, тук и тук. Благодаря ви много и ще се видим скоро.